Здравейте на всички, аз съм NoTanks и ето го дългоочаквания момент. Снощи на Resident Evil Showcase обявиха дата на излизане на Resident Evil 8 или Resident Evil Village. Това ще се случи на 7 май 2021 година, което означава само едно. Прането на гащи трябва да започне предварително. Още снощи, когато обявиха, казаха и, че ще се появи демо, което демо към момента е налично само за PlayStation 5. Като след време през пролетта казаха, че ще има демо, което не съм сигурен дали ще е същото или ще е по-различно, което ще бъде достъпно и за PC. За мен е огромно удоволствие да ви приветствам в демото за PlayStation 5, тъй като Resident Evil 7 беше, меко казано, шедьовър. Аз бях супер впечатлен от играта. И вярвам, че Capcom отново ще свърша добра работа от този шоукейс, който видях снощи, и отново ще бъде мега лудница. Така че, без повече приказки, дайте, всъщност сега се загледах. Това на картинката, което виждате, е Крис Редфилд, този, който се появява в накрая на седмата част, или като цяло е част от Resident Evil вселената. Но тук, виждате ли как едното му космос, все едно той мутира и се превръща в някакво чудовище. За какво ли става въпрос, нямам представа. Всъщност, имам някаква обща представа, чакайте да пуснем и да видим за какво става въпрос и ще ви споделям моите впечатления. Играта все още е в разработка, някои неща, които ползваме, може да се променят, което до някаква степен е нормално. Значи, самата история в Resident Evil 8 ще е отново главният герой ще е Итан. Той вече ще си живее, в смисъл действието се развива след Resident Evil 7. Той вече ще си живее с Мия. Реално нещо се случва и в един момент се оказва, че трябва да отидем някъде в някакво село или нещо такова, тъй като това се казва Village. И там вече... Ами, хайде да започнем, хайде да започнем. Сега, от това, което знам, ние да, влизаме в ролята на някаква вдовица, може би, която е затворена някъде. О, как съм отвикнал от контролер. First person с контролер май не съм играл. Но дед си вика, само не искам да блъска тази врата. Дед си вика заради това, че демото можем да го играем само на PlayStation 5. Ще фана контролера, брат, ама е. Scrap of paper. Какво? Какво пише тук? Zoom in. Да, чета. Whoever is trying to escape this place. А, до този, който се опитва да избяга това място. Надявам се тази бележка да ти бъде от някаква помощ. Ти не ме знаеш, в смисъл не ме познаваш, но ще трябва да ми се довериш, ако искаш да оцелееш. Трябва първо да излезнеш от клетката или от конкретно, нали, килията, в която се намираме. Огледай се за пътя. Ако трябва, легни на колена и на лакти. И потърси начин да излезнеш от тук. Ще бъде скрит. Там, където най-малко очакваш, потънал в кръв. Има и още една страница, между другото. След като излезнеш от дънджена, трябва да стигнеш до една стая или ще се озовеш в една стая. Вратата към тази стая, нали, най-вероятно няма да води към спасение. Светлината ще ти показва правилната посока. Може да стигнеш до dead end, но не се отказвай. Трябва да има начин да продължиш напред. След като намериш стълба, единственият път е нагоре. Но внимавай. Не им позволявай да те видят. Аз планирам да избягам тази нощ и се моля и ти да успееш да избягаш. Добре, добре. Така. Значи тук освен, че има някакво кенефче. Харесва ли ви така като превеждам? Виждам, че доста често има разни коментари за това, което се преведи, това, което се преведи, онова. Като го почувствам, го правя, но някой път някакси темпото на играта, как се кляка, между другото? Защото аз виждам някаква дупка тук. Аха. Та някой път темпото на играта... Това е много типично за Resident Evil 7. Не направо им чувство, че зариваме. Малебата, колко се нацепвам, как се пръснем! С тази игричка, като излезе на 7 май.
Естествено, ще цъкам на PC, не мога да игра с контролер. Силно се надявам да не ни карат да... сам ли отвараш вратата? Силно се надявам да не ме карат да игра тази игра с контролера, да си я цъкам на PC. Тук има някакви спринцовки. Абе добре бе, а това не изглежда точно като затвор. Ами като някакво място, на където се случват някакви мъчения, маняк. Шит. Някой виси оттам ли бе, бате? А тук изведнъж стана доста притеснително. What? Добре, аз нищо не пипам. О, ще ни трябва нещо, с което да прережеме тази верига, добре. Тия клещи най-вероятно. Осветлението и... Значи ние пипаме някакви неща и отваряме без аз да съм му избрал да ги прави и затова малко ме филмира. Но... се надяваме... Мале, какви са тия шипове? Някаква врата ли се отваря отзад? Извинявайте, ще може ли някаква автоматична картечница? Help me, brother. But... Ти всъщност нали осъзнавате, че Resident Evil 8 е завръщането на баба ти Елена? А малко се притеснявам с тук да стъпвам близко. Тази баба Леля. Защото се притеснявам да не вземе да стане. А тука? Добре, определено ни трябва... Определено ни трябват някакви неща. Тука няма да сядам. Тука няма да сядам, защото ще пикая през гърба си после. Добре. Мале, но ми е някакво напрегнато. Което е... Кой падна, бе? Някой падна, бе. Някой се свлече от тия трупове. Тука може ли да мина? Може. А, чак. Вижте, нещо се виждаше. Някакъв огън се вижда. Добре, за тук ни трябва някакъв ключ. А какво се свлече? Някой от тия закачените трупове? Митаче, ти ли се свлече, маняк? И всъщност това е Фики. Може би разбирате защо. Баба ти Елена, брат, се е била нанизала. Тежко! Какво трябва да значи този звук? Тръгвам си. Тук може ли да ги ползвам? Или да се върнем първо да ги ползваме там някъде? Само не искам някакви трупове да падат от тавана, брат. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле! 7 май, майка! Тук не ни трябваха. Ей, тук обаче може би ни трябва. Тя дай да видя. Искам болт кътърс да използвам. Стракензи! А така, сега тук искам 200 лева да има, поне. А, какво е това? Ще си измия ръцете ли? Локпик. Аз това ще отключим онова, може би. Окей. Тук нещо друго има ли? Бате, колко е дървено First Person с контролер. Моля да ми извинят всички PlayStation фенове, ама... Добре, сигурно е тук, че... За тази мушама не се крие. Примерно туршията на дял ти Иван. Опа. Добре. Тук има някакви черни дробове за закачени. Мисля да ги оставя преди да съм повърнал. Тук нали няма повече хора да... А тия? Що са някакви черни, бе, бате? Тия са някакви тегави, бе, маняк. Кормчи, бе! Или по-добре да не питам. Къде е онава врата? Не дай да пускаш! Къде беше онава врата? Дай по-бързо, че някой идва, брат! Какво има тук? То нещо го е... Нещо много сериозно го е отраскало. Добре, тук има ли нещо или... Добре.
Тук ли буска? Тук ли буска това, бе, брат? Отворяй! Трябва ли нещо по-специално да правя? Това е някакво шалтер, че може би. Тук ще се затвори, нали? Моля ти се, затвори се. Бате, какво е това, бе? Тук изведнъж стана някакво спокойствие. Леле, много е яка графиката, бе. А това на PC очевидно ще има и дори по-добра графика, най-вероятно. Някой пикава ли тук, бе? Някой направо се изпикава във врата ми. Така го чувам това. Много истинско. Аз няма ли да се намеря някакви автомати? Тук има някаква дупчица. А, не. Стори ми се. Кой тропа, бе? И тук всичко е бате в някаква прадня. Помните ли? Оу, шит. Каква е тази ръчичка тук, бе? Помните ли предниците от Resident Evil 7? О, той какво каза? Че като излезем ще се озовем в някаква стая. Добре. А добре, как така? Тук какво има? This thing is so bad. Сега, аз доколкото разбирам, ние влизаме. Аз това тръгнах май в началото да го казвам, но толкова бързо потънах в... тук в Resident Evil филма. Ние сме сега някаква жена, която е затворена някъде. Но не знам тя каква роля има в самата игра. О. А какво пишеше? Може би изглежда, че е затворено. Опа... Пак ще трябва да се мушнем някъде на ниско. Само тук да не се появи някой. Та... Да, действието се развива в някакво село. В което нещата са... крайно загрубели, поне така, както видях от... Какво е това? Ставай, ставай. Има и някакви чудовища, има и някакви нормални хора, от които си пазаруваме. Стълба! Добре. Какво ни каза, щом стигнем до стълбата, пътя е само нагоре. 9 юни 1958. Беше моят първи ден... първи ден на работа в замъка. Очудех се изключително много да разбера, че шефовете на къщата са всичките са жени. Ако така мога да се каже. Дамата... И нейните дъщери... Какво? Не хапят? Уо, тия са някакви психопати. 8 юли. Шерит. Добре, ето както виждате, в един момент просто спрях да превеждам, защото пътъл... Някой се насира отгоре ли, бе? Малко ме притеснява това. Чакай да видя тук дали няма нужда да си взема някаква кофа. Добре, няма нужда да си взема кофа. Чуш, че не ще ме чака отгоре. Мале, нямам търпение да излезне цялата игра, да се размажеме. Какво? Тук имаше някакъв чипик. Бутуш. Уоу. Уоу. Какъв то лукс тук изведнъж, бе? Аз излизам от някаква разбита стена. От някакъв подземен затвор. Или по-скоро някакво помещение за мъчения. И влизам в някакъв ултра лукс, маляк. Но действието като че ли се развива... Действието като че ли се развива в миналото. Защото всичко е някакво много помпозно. Мога ли да облека тази бяла рокля? А, оу. Някаква огърлица взехме, маняк. Огърлица за моята душица. Интересното е, че тук нищо не мога да пипам. Но просто като се... Като се приближи до нещо и то... То се случва.
Добре, добре, явно не сме насам. Така. Между другото, някой мина през вратата. Или по-скоро зад. Зад вратата, не дей да блъскаш! Само не дей да блъскаш тази врата! Да не се плащава ти, мале! Това е тази красота, бе, бате. Какъв е тоя полюлей? Уоу! А какъв е този звук? Мале, всичко е някакво Unreal Engine 4... 200 000. Тук малко се притеснявам, че съм на толкова широко. Няма ли някакво оръжие да вземем? Уоу. А, нещо трябва да сложим. One eye is just an empty socket. Трябва ни око. Не мисля, че някой от вас би си дал окото. Нито пък аз. Така че дайте да се разходим да потърсим око. Ако искаме да продължим. Малко ми притеснява, че тук ще се появи някакъв свинариум. Влизаме ли тук? Не, не влизаме, ако не се отвори. Точно се хайпнах, че видим какво ще има вътре. То полилей, бате, много добре са го усетили. Добре, тук е dead end-а от другата страна. Той ще трябва да слезнем по стълбите надолу. Още по-добре. А от тук нищо ли не мога да видим? Не, не мога да се приближим, не мога да се мушнем там някакси. Тесничко е. Я да погледна първо тук отгоре. Мале, това... Това изглежда много Resident Evil и много ми харесва това, че запази... Има някакви кървища по земята. Много ми харесва, че запазиха first person стила. Беше си известна играта с този third person, но на седмицата откакто удари с first person, имам чувството, че вече не мога да се върнем назад, бате. Много е готино, като е first person, някак си влизаш в нещата. Адски много. Добре, това са същите дрехи, като тези, които и аз съм облекал. Тоест, някой му изгарят дрехите тук, който е... Който също най-вероятно избягал като мен. На къде отиваме тук? Тук според вас. Някой някъде се разхожда, братле. И аз се притеснявам да не трябва да се разхода до кенефа. О, тук има някакво червилце. Или по-скоро някой е плюл кръв. Много кръв. Я да видим. О, тук е нещо чупен прозорец. Обадете се на майстора, бе. Че изведнъж стана някакъв свински студ. Тук е затворен. О, няма да стане, нямаме локпик. Едва ли ще стане с болт кътърс. Ще пиеме ли някакво реджина? Някакво винце. Тук пък не се вижда нищо. Опа. Тук няма нищо. Оп, какво има тук? О, имаме око! Леле, това никак не ми харесва обаче. Това означава... Или по-скоро нямаме око. Нямаме някакъв... Ай-ринг. Добре, тия болт кътърс явно... И това, тази огрелица. Така... What? Това е тази леля, бе. Това е тази леля, бе. И къде отива? Къде си, бе? Брата си е муко, не ме интересува нищо.
можем така да го използваме. Оп! Ай, как извибрира. Добре, добре, изи. Очаквах, че ще ни трябва още едно нещо. Чай, че се забихме в това. Какво става тук, а? Някакви винарни. Уу! Тук е много духа, бе, бат. Става ми студено. The winemaking techniques of Castle Dimitrescu can be traced so far as far back as the 15th century. 15 век тук се прави вино да къркаме, бе, бат. Това чичути Димитреско ли беше там? Тук какво си скрил? Нищо. А тука? Уоу! Това е... Там долу където бяхме. Откъдето взехме... Пръстена. Ще кажа окото. Но потенциално и окото, защото то беше на пръстена. I'm watching you. Това пак тази дама ли е? Ами дайте ни... Уоу, ето е та пагла. Чакай, аз тръм. Мога ли да се тръгна? Не! Не ми отхапвай окото! Изрод! Изрод мръсен! Мога ли да се тръгвам? Ма е по-добре да се тръгвам. Кажи ми, че това е за тук. Добре, това е за тук. Да, що е толкова голяма, бе, лелео. На нея си видя... Батенцета, аз съм я виждал и в трейлера. Мале, за някакво късо време толкова силно потънах. Толкова силно потънах в игричката. Леле машини, нямам търпение. 7 май 2021, направо подготвяйте кутиите с гащи, защото ще бъде голяма лудница. Нямам търпение да се понесем по поредното приключение в света на Resident Evil. Това беше всичко от мен и демото обаче. Ако ви е изкефил, не забравяйте да цъкнете по един лайк. Дизлайк, разбира се, ако не ви е харесало. И се видим скоро в... Леле, нямам търпение просто. Чао от мен и всичко най-хубаво, машини.